Приятелю, разгодих колата. Това е двигателя, ако не си го виждал, от тази гледна точка. Това е една от гумите, другите са в склада. Разни предмети, които не знам точно откъде са, някакви части, които ще ги изгуба, няма проблем. Това там ти ауспуха, имаш маркочета на различни. Рязал съм всякакви, ремъци съм сменил. Всякъде, където се върти нещо, има болче, винче, механика някаква с маслонка да съм умаслил. Това ми коста 2 месеца. Това са някакви части, които после ще видя откъде са. Това ти е полоската, която се щупи, докато я махах, с чука и с длетото. Но няма страшно, аз ще заваря. Тук имам специални медни такива кръгчета и ще ги сложа, за да мога да се върти хубаво и да не ти штрака. Оказва се, че звука идва от накладките. Така че няма страшно. Аз тук имам много хубави накладки. Всъщност истината е, че няма хубави и лоши накладки. Това са измислици на производителите. Всички накладки са си накладки, разбираш ли? Просто моите са по-евтини. Ще потиш тук 13 лева, по-евтино ще ти излезе, защото и са идеални. Тя е перуанска стомана, която се калява в Бразилия. От Бразилия в Африка се носи по нигерийската линия. И там вече се шлифова в Мозамбик. И от Мозамбик отива в Република Бенин, която е била френска колония до 1960 година. И на практика са си френски. Така че ти ще си имаш оригинални френски накладки за 100 пъти по-ниска цена. С 13 лева по-ефтино ти излиза от 26 лева. Наполовина. Разбираш? Просто заради марката, нали? Защото нея са си с марка и трябва да им плащам 13 лева отгоре, няма да им плащам. Приятели, те са си накладки, здрави, няма как да не са здрави, разбираш ли? Истински хубави накладки. Такива монтирах на враточет ми, лани, така се казва враточет ми, лека му пръст и той кара с тях. Поне 2 дни изкара с тях и се удари в един тунел и направи пожар и така. Всичко изгоря. Хора, пътища, автомобили, всичко изгоря. И не можаха да разпознават от накладките или от какво е, но не може да от накладките. Аз все така си мисля, съм останал с усещането, че не може да е от накладките, защото то всъщност няма хубави и лоши накладки. Всички накладките са си накладки. Видиш? Другото нещо важно, приятелю. Много ефтино го продавам. Тук си го правя. Това е спирачна течност. Гледай, кристал. Значи аспирин, 50 опаковки, се разставя в бидон, зимно време, защото трябва да е студено, да стегне. Сипваш вода, 100 литра примерно, и вътре сипваш чувал амониева селитра. Това съхне 4 години, след което се добавя спирт, малко анасон и може вече по преценка или да се сервира на гости, ако имаш къщи, или да се ползва в колата, като спирачна течност. Аз съм ти заварил капака за предното стъкло, така че да е винаги отворен. Малко ще ти забави скоростта на колата, но това няма да те притеснява. Аз съм сложил някои неща и сега ще ти стане по-мощна. Специално масло от моето. И там съм ти изрязал прозорче на капака, за да можеш все пак да гледаш, защото другия вариант е с монитори, ама това вече ще ускъпи ремонта. Той до тук си вече към 50 хиляди, пък си представям, като почне да слагаме технологии. И съм ти направил прозорче в капака, за да мога да се чувстваш като в танк, да си по-сигурен. И с една специална така каса за хляб, там съм наредил бурканите с спирачната течност и с такива маркучи, които трябва в начало, преди да тръгнеш, трябва да смукнеш и веднага да ги вкараш в системата, за да мога да функционира системата и вече с това мога да си спираш къде си пожелаеш. Мога да се засилиш към пропаст и точно преди пропастта натискаш спирачка и спираш, защото другия вариант е да не спреш и да се разбиеш, но ти няма и да усетиш толкова. Той човек, докато пада, умира. Не се срив сърдечен, пръска се сърцето, така че няма да се безпокоиш за това. Всичко си е наред. Виж сега,
При мен, в нашата професия най-важното са трите А. Това са хигиена, дисциплина и морал. Това са трите А на моята професия. Значи, примерно, ти ремонтирам колата. Нещо по семеринга, примерно, правя. 1 година стои тук колата. И понеже има прах и масло, и всичко това, и частите, които съм махнал, и всички части от колата махам, като правя нещо. И те се валят в това нещо. И е нормално, примерно, да не мога да разрешиш болт от колянов вал, примерно. И мога да съм сложил, примерно, болта на мястото на коляновия вал и то пазене да запали за нещастие автомобил и ти вземе да се засилиш и да се удариш в оградата и да ти се забие шип против кучета, като съм си сложил шипове на вратата. Ето, сега се включва, това е хидравликата, която управлява шиповете. Нощно време да не влизат кучета в квартала, тук съм си сложил, защото има много бесни кучета. И това ти се забие тук в главата. Какво правиме? Разбираш ли, трябва да имаш дисциплина тогава, да си зарежеш тук работата, примерно почиствам си нещо и да изляза, да си зарежа, да видя нали мога да направя и ако не мога, вече виждам, че няма смисъл, трябва да има морала, да се обадя на общината, да дойде да почисти, да е чистичко около гаража, да е приветливо за нови клиенти. Това е като кръг, тритеата. Тръгвам от хигиената, минаваме ако има грешка и пак стигаме до хигиената. По по-особен начин, разбира се. Виж сега, приятели, истината е, че или ще спреш или няма да спреш. Каквото ти било писано. Разбираш, аз мога да ти сложа накладки от кораб, някакви накладки, корабни накладки да ти сложа, колата няма да си. Ако ти е било писано, няма да спре колата. И другото е до ген. Значи, ако имаш здрав ген, си наследил, мога да се удариш в каквото искаш, да се нарежеш целия, нарочно да се нарежеш с стъклата от предното стъкло, да си режеш вени, чудеса и пак да оцареш. Режеш ген. Това е истината. Обратно, ако нямаш здрав ген, влезеш в колата, не се проветрява 1 час, стане ти задушно, легнеш си така и си умреш. Разбираш, това си е до ген. Това е цялата истина. Така че, слагаме тези накладки, сипваме бурканите, слагаме отпред над двигателя и си тръгваш и си пееш. Няма да се притесняваш, ще спра, няма да спра. Трябва да мислиш позитивно. Аз отивам на море. Това е истината. И вече ако си се ударил някъде по пътя, здраве! Така че, приятен ден ти желая. Аз ще ти се обадя, като съм готов. Когато тогава. Сигурни сме, че не бихте искали да чуете това от вашия автомеханик. Тогава защо го причинявате на банята си? Вебер. Качество и традиция. Жорка! Това не е спирачна течност, бе. Това от антифриза, дето говори майка ти.